показва отбора ви през седмицата, дали е подготвен добре за втория мач от пролетния полусезон? Общо взето да. Обикновено дългия цикъл, не съм фен на дългия цикъл без мачове, но такава е програмата, трябва да се съобразим, иначе съм доволен от футболистите, тренираха сериозно. Мисля, че са готови за мача, но крайна сметка важно утре какво ще покажем на терена. Сега и да гадаеме, няма да е най-точната оценка. Изключвам Илян Стефанов, който беше болен, но днеска вече е добре, така че общо взето всичките ненаказани хора плюс Петрис ще вземат участие в мача. БНТ. Сестилов, понеже се натрупаха доста мачове вече тази тема, без успех за Левски, за всеки следващ се казва, че се надявате да тръгне отбора. Това обезверили ви тези последни мача без успех? Повече търсим решение защо не постигаме успеха, отколкото да не обезверява. Всичко зависи от футболистите и от това, какво ще покажат на терена. Така че за обезверяване според мен няма место. В момента по-важно е да намерим пътя към победата. Трябва да се прояви малко повече воля, повече характер и естествено повече майсторство. На този етап това са нещата, които трябва да решат задачите. Футболистите на Левски са там на терена, за да решават задачи. Господин Стилов, в Велико Търново загубихте от Черно море, загубихте и Цунами в този матч, но загуби ли Левски още нещо в тази среща? Ами, да ви кажа честно, в тази среща с Черно море Левски загуби всичко. Имам предвид, загубихме и трите точки, загубихме и Цунами, загубихме и авторитет до някъде с всяка загуба, загубихме около 3-4 хиляди човека публика повече на стадиона, които щяха да донесат допълнителен приход в касата. Загубихме така наречения от мене футболен бизнес. Търново загуби също според моите така груби сметки, като гледам колко хора имаше от Левски по хотели и насам там, поне още 100-200 хиляди лева. Футболния бизнес загуби много от Търново, а Левски най-много, плюс това, че загубихме и на терена. Така че това ми беше идеята, когато говоря за футболен бизнес, че губим всички в Търново. Града Търново загуби поне още 2000 присъстващи хора. В хотелите, в които бяха наблизо около нас и в нашия хотел, беше пълно с привърженици на Левски. Това беше също допълнителен приход за целия град на Търново. Отделно билетите, отделно артикули и така нататък. Но явно не можем да изчистим единомислието в темата футболен бизнес и ще продължаваме по този начин. Господин Стилов, вие винаги казвате, че особено сега, когато не се играе футбол и няма условия, характерът е важен. Вие получихте ли отговор за себе си и от играчите, защо точно в тези мачове, когато трябва да се покаже характер, сегашните, нали, не говоря миналогодишните, не успяха да го покажат, защото мачът Черно море е един от малкото, които не го показва според мен? И не беше най-силният ни мач от към воля и характер, но пак казвам, не съм ги съдил чак толкова строго, колкото щяха да ги съда, ако предните мачове, в които не сме печели за думата характер. Така че трябва да намерим себе си и да гледаме напред. Левски в момента се нуждае от победи, за да върнем малко също така и част от нещата и от обичата и от уважението, което получаваме от нашите фена. Господин Стилов, преди малко споменахте футболния бизнес. Очевидно, доста ще трябва да наблегнете на него с оглед на провалената сделка с United Group. Има ли според вас клуба силата да продължи в тази посока, да разчита още повече на привържениците и на това да прави пари от футбола? Знаете, днеска ми хареса едно така изказване и едни думи на нашия член на надзорен съвет и фен Пепи Ганев. Той каза, ти каза, че затваряме челготеката преди година и половина, сега е време да затворим илюзиите, нали? И отново всички заедно, левскари, да спасим клуба си. Явно, че тези 6 месеца, в които така и повече изчаквахме да видим какво ще се случи, се отразиха негативно на всичко. Хората чакаха спасител. Клуба ни предприемаше достатъчно активни действия в търсене на допълнителни спонсори или инвеститори. Също така имаше и пасуване в входящи и изходящи трансфери, така че всички сфери, в които можехме да направим бизнес, имаше лек застой. Сега отново трябва да намерим решение и път, по който Левски да излезе от тази ситуация. Ситуацията никак не е приятна, но малко време
да слушаме, да помислим, същевременно да мобилизираме отново цялата си левскарска общност и цялата си левскарска мощ и всички заедно да намерим отново решенията на най-важните проблеми. Естествено, ние трябва да се опитаме да поддържаме високо ниво на игра, на футбол, на победи, за да може това да е така пламъчето да топли левскарите, които ще помагат. Също ще помислим отново за решаване на проблема чрез по-богати левскари, фирми и компании, за да може Левски да излезе от ситуацията, в която имаше един така приспевателен тон. Всички чакаха с надежда и с такова. За съжаление, клуба не можеше да реагира по нищо повече. Клуба, според мен, си свърши перфектно работа, след като всички заедно работихме близо година, година и нещо за създаване на именно на такъв интерес. Получихме огромен интерес, който сами си го заявиха, но не знаехме по никаква форма как се движат нещата. Сега ще трябва да намираме отново решение. Ние и спонсора заедно да намерим решение. Други въпроси, колеги, дали кажа? Появи си информация, че ще привличате нов футболист от кипърското първенство, чест и марокански, Торин Роден в Испания. Така ли? Има ли нещо, което да кажете по въпроса и приключвате ли с селекцията, независимо от която шоу. Надявам се другата седмица да има повече яснота по сделката. От дълго време се опитваме да намерим решение, за да създадем по-голяма конкуренция в линията на атаката. И това може би ще бъде така последния. Разговорите се водят от доста време, не сме намерили се още решение. Надявам се другата седмица да намерим решение и да вървим напред. Знаете, целта продължава да бъде намиране на млади играчи, които същевременно да носят така добро ниво в игровите си поведения на терена и същевременно да имат и цена. Изключително така тежка задача. Хем искаме да са млади, хем добри, хем и резултати, а после и да ги продаваме, но за сега се справяме добре от към тази гледна точка, от към намиране на играчи, които да имат качество да играят на добро ниво и да носят после евентуално бъдещи продажби. А да продавате възможно ли? Мисля, че не. Това решение беше взето отдавна. Сега ще се търси изцяло заедно с всички левскари, ще търсим заедно решение на проблема, който ни виси.